Получаването на качествена обратна връзка ни позволява да напреднем много по-бързо в развитието на нашата страст, нашия икигай. Без обратна връзка рискуваме да се изгубим в морето от възможности, в което всяка сутрин компасът ни променя посоката си. Страстта на живота ти, икигай, не е в 80% от маловажните неща, които правиш всеки ден. То е в съществените 20%, които най-много те радват. Чуйте в Storytel тази и хиляди други вълнуващи истории.